Как да тренираш гръб и бицепс само на лостове с 3 упражнения? Ще разберете в това видео. Здравейте, приятели! Време е за новото видео. Току-що направих моята тренировка и е време да разберете как само с 3 упражнения и то само на лостове може да натварите гърба по подобаващ начин и бицепс. Естествено, първото нещо, което трябва да направите е да можете да се набирате. Ако не знаете как да успеете да се набирате, имам клип в канала, първо изгледайте него и след това може да изгледате това видео. Въпросът е първо да можете да се набирате. Това е най-важното нещо. Защо набирания? Защото набиранията със собствено тегло са много важни за нашия организъм. Ние трябва да работим с нашата тежест. Това е едно от най-важните неща за нас. Да може това тяло да не служи на нас. Съответно да повдигаме нашите килограми. Ако не можете да повдигате вашите килограми, значи тези килограми не са правилните за вас. И трябва да вземете някакви мерки. В това видео ще ви покажа как 3 упражнения за набирания ще успеят да натварите съответно гърба, бицепса и брахиалиса. Ще направим 3 различни хвата, като винаги за предпочитане е да започнем поне в началото с широкият хват, който натварва външната част на гърба и който разширява гърба. Тази V-образна форма и съответно широката форма на гърба се постига точно чрез широкият хват, като ръцете са поставени малко по-широко от ширината на раменете. Т.е. не ги сбиваме навътре, една идея по-широко, но не прекалено широко, защото самото упражнение се размива. И съответно по този начин правим 6 серии. 6 серии. Набиранията обикновено са между 8 и 10. Даже може да почнем и с 6, ако имаме сила, 8 и 10 повторения. Правим по този начин 6 серии. След като сме натоварили добре гръбният мускул, почуваме малко и продължаваме с следващият хват, който ще бъде обратен хват, който е на ширината на раменете, даже може и една идея по-тясно да го хванете. С този хват отново набиранията, реално се набираме към гърдите и по този начин натварваме вътрешната част на гърба и голяма част на бицепса. Тоест бицепса се напомпва доста добре. Отново правим 6 серии по 8-10 повторения. Естествено, ако нямаме сила, стараем се да направим поне 6. А ако нямаме възможност да направим 6, може да намалим и сериите, но най-добрият вариант е да се стараем да направим задължително 6 серии с по между 6, 8 до 10 набирания. Естествено, ако имате сила, пък може да направите и 12, 14, 15 набирания, стига да може да направите отново, пак казвам, 6 серии. И когато вече сме се натоварили добре и сме направили 6 серии широкият хват, 6 серии тесният хват, продължаваме с 6 серии с тесен хват, този, който е буквално ръцете да са допрени една от друга. Тук отново повдигаме гърдите към лоста. Тук натоварваме вътрешната част на гърба и брахиализа, външната част на бицепса. И малко се натварва и предмишника. Това е добър вариант, защото вече когато сме се изморили, тук бройките варират между 4, 6 до 8 бройки. Естествено, ако имаме сила за 6 серии по 10 бройки е най-добрият вариант, но все пак трябва съответно това нещо да сме го тренирали. Нормално е първия път, когато направим тази тренировка за гръб и бицепс, да ни бъде една идея по-трудно и след това вече, когато
една идея посвикнем, починем 2, 3, 4, 5 дена, дори една седмица. На следващата седмица вече ще имаме една идея малко повече тренинг в това, което правим. Така че пробвайте тази тренировка. Последователността на упражненията няма значение, но обикновено аз винаги започвам с хвата, който е с широк хват, след това преминавам към тесен, но зависи естествено от целта и от упражненията. Аз много обичам да експериментирам и да излизаме от средата на комфорт, да излизаме извън комфорта и да шокираме тялото, и даже ви препоръчаме на вас, ако вече сте направили тази тренировка 2, 3, 4, 5 пъти, започнете с тесния хват, след това с обратният хват и след това с широкият хват, и пишете долу в коментарите какво се е получило. Със сигурност натварването ще бъде много по-различно и със сигурност ще усетите доста по-различно натварване в вашите мускули. Приятели, кое ви е любимото упражнение? Защото примерно на мен най-любимото ми упражнение е с широк хват, може би и затова почвам винаги с него. Пишете ми долу в коментарите според вас кое е любимото ви упражнение. За бицепс ли, широкият хват ли, или пък примерно някое друго упражнение тип набиране. Така че може да ми пишете в коментарите, че се радвам това нещо да го обсъдим общо взето. За напред съм ви подготвил доста тренировки навън, тренировки на лостове, защото пак казвам, едно от най-важните неща е да тренираме със собствено тегло, защото със собственото тегло няма къде да се скрие човек. Или правиш набиранията, или нищо не правиш, висиш само на лоста, и то даже който само може да виси. Така че тук няма лъжа, няма измама. Или правиш в случая набиранията, кофичките, повдиганията на краката за корем, или нищо не правиш. Така, защото в залата много лесно може да отнемем тежестта и да продължим да се помпим, но на лостовете се разбира кой има истинската сила и кой няма истинската сила. Даже интересното в случая е, че от толкова много тренировки в залата, така ми се преобърна дневния режим, че повече тренировки правя в залата, отколкото съответно на лостове, въпреки че се старая в залата отново да правя повече базови упражнения със собствено тегло, но искам да кажа, че аз също, когато не практикувам толкова много лостове, една идея повече отвиквам. И буквално днеска, след първите 6 серии набирания с широкия хват, вече гърба ми направо се крампира, на помпи са супер много, но това е вследствие, защото тренирам повече в зала. Така че най-добрият вариант за вас е да разнообразявате. Тоест, примерно, правите някоя друга тренировка на лостове, правите някоя друга тренировка на зала, и само по този начин ще бъдете здрави и ще можете хем да имате сила, хем пък да се напомпвате от залата добре. И общо взето по този начин са нещата. Пишете ми в коментарите, ако имате въпрос относно тази тренировка. Виждате, буквално само 3 упражнения, има супер голям ефект. В следващите видеа ще ви покажа упражнения за гърди, ще ви покажа упражнения за корем и така нататък. Така че не забравяйте лайка, не забравяйте абонамента. И разбира се, членството в канала е препоръчително, защото всички тези членове на канала гледат видеята на време, т.е. в момента, в който го снимам, буквално ми трябва ден-два обработка и вече е качено видеото. А тези, които са само абонати и които не са членове на канала, гледат видеята отложено с месец до 2 закъснения. Така че бъдете членове на канала, по този начин подкрепете мен и моето развитие. Надявам се този клип да ви е бил полезен и интересен. Отново казвам, ако имате въпроси, може да ми пишете в коментарите. Казвам ви чао, бъдете здрави и ще се видим само след няколко дни.